Замисляли ли сте се как едно от най-старите лекарства в света все още е сред най-изписваните днес? И защо милиони хора го приемат всеки ден, без реално да разбират какво точно прави в тялото им? Истината е, че метформинът не е просто лекарство за диабет. То е много повече от това. Използва се от десетилетия, изследване безброй пъти, а около него има и много митове, полуистини и откровенно грешна информация. В практиката си все по-често виждам пациенти, които приемат метформин, но не знаят защо точно го пият, как действа, какви рискове има и най-важното – как да го използват правилно. А днес ще изчистим всичко това. Преди да преминем към същината на темата, ще ви помоля, ако съдържанието ви харесва, да се абонирате. Така ни помагате изключително много. Благодарим ви и приятно гледане! Първо нещо, което трябва да изясним още в началото. Метформинът е активната съставка. Но на пазара няма да го видите само под едно име. Ще срещнете различни търговски наименования, като Сиофор, Метфогама, Глюкофаж и много други. И тук много хора се объркват и си мислят, че това са различни лекарства. Не, това е една и съща активна съставка – метформин. Разликата идва от производителя. Различни фармацевтични компании произвеждат медикамента под различни имена. Възможно е да има разлика в помощните вещества, формата на таблетката или начина на освобождаване, но ефектът, който търсим, идва от метформина. Това означава, че ако фармацевт или лекар ви предложи замяна от едно име към друго, в повечето случаи говорим за терапевтично еквивалентен продукт. Сега нека отговорим на най-важния въпрос. Какво всъщност прави метформинът в тялото? Метформинът не стимулира панкреаса да произвежда повече инсулин. Това е ключово и много хора не го знаят. Той работи по различен механизъм. Основното му действие е да намали производството на глюкоза от черния дроб. Това е процес, който при много хора с инсулинова резистентност или диабет е прекалено активен. Освен това, подобрява чувствителността на клетките към инсулина. С други думи, помага на тялото да използва по-ефективно инсулина, който вече има. И нещо много важно. Метформинът почти не води до хипогликемии, когато се използва самостоятелно. Това го прави значително по-безопасен в сравнение с други антидиабетни лекарства. Има обаче още нещо, което почти никой не ви обяснява, когато започнете метформин, и това е как реално да го приемате правилно, защото много хора правят една и съща грешка. Започват с по-висока доза още от първия ден и след това се отказват, защото не го понасят. Истината е, че метформин почти винаги трябва да се въвежда постепенно. Тялото има нужда от време, за да свикне. Когато се започне рязко, рискът от стомашен дискомфорт се увеличава значително. Поради тази причина, лекарите често започват с по-ниска доза и постепенно я увеличават. И още нещо много важно. Приемът с храна не е просто препоръка. Той реално намалява страничните ефекти. Ако го пиете нагладно, шансът за дискомфорт е много по-голям. Кой всъщност приема метформин? Най-често това са пациенти с диабет тип 2, но не само. Метформин се използва и при инсулинова резистентност, при жени с синдром на поликистозни яйчници, понякога като част от стратегии за контрол на теглото. И дори се изследва за потенциални ефекти върху стареенето. Това обаче не означава, че всеки трябва да го приема. Това е лекарство, което трябва да бъде предписано от лекар, според конкретния случай. Сега нещо, което много хора усещат, но не разбират. Страничните ефекти. Най-честите са от страна на стомашно-чревния тракт. Гадене, подуване, разстройство, дискомфорт в корема. Това е причината много пациенти да спрат терапията още в началото. Но истината е, че в повечето случаи тези симптоми намаляват с времето. Особено ако приемът започне постепенно и се приема с храна. И тук идва един важен детайл. Съществуват форми с удължено освобождаване, които се понасят по-добре. Има и нещо по-сериозно, което трябва да се спомене. Макар и рядко, метформинът може да доведе до състояние, наречено лактатна ацидоза. Това е сериозно, но изключително рядко усложнение. Рискът се увеличава при хора с тежки бъбречни проблеми, тежка сърдечна недостатъчност или други сериозни състояния.
Затова е изключително важно бъбречната функция да се следи редовно. Още нещо, което често се пропуска. Метформин може да понижи нивата на витамин B12 при дългосрочен прием. Това не се случва при всички, но е достатъчно често, за да бъде следено. Особено при пациенти с умора, изтръпване или неврологични симптоми. Сега един много популярен въпрос. Помага ли метформин за отслабване? Краткият отговор е понякога да, но това не е основната му цел. Метформин може леко да намали апетита и да подобри метаболизма, но не е магическо средство за отслабване. Ако някой разчита само на него, без промяна в начина на хранене и движение, резултатите ще са ограничени. И още нещо, което трябва да чуете. Метформин не е хранителна добавка. Това е лекарство и трябва да се приема под лекарски контрол. В последните години има тенденция хора да го използват самоволно, защото са чули, че е полезен за всичко. Това е грешка. Всеки медикамент има показания, противопоказания и рискове. Сега, нека обобщим най-важното. Метформин е едно от най-добре проучените и използвани лекарства в света. Продава се под различни имена, но активната съставка е една и съща. Работи като подобрява инсулиновата чувствителност и намалява производството на глюкоза. Подходящ е за диабет тип 2 и други състояния, но не е за всеки. Има странични ефекти, най-често свързани с стомаха. Изисква проследяване, особено на бъбречната функция и витамин B12. И ако трябва да запомните само едно нещо от този клип, метформинът не е просто хапче за кръвна захар. Той е инструмент. И както всеки инструмент, може да бъде изключително полезен. Но само ако се използва правилно. Нека кажем няколко думи и за алкохола. Това е тема, която много хора избягват. Комбинацията между метформин и алкохол не е абсолютно забранена. Но трябва да се подхожда внимателно. Прекомерната употреба на алкохол увеличава риска от усложнения, включително лактатна ацидоза. Особено при хора с други рискови фактори. Затова умереността тук не е просто съвет, а необходимост. Още един важен детайл, който често се пропуска. Какво става, ако пропуснете доза? Много хора се паникьосват и взимат двойна доза след това. Това е грешка. Ако пропуснете прием, просто продължавате по схемата. И накрая нещо, което рядко ще чуете, но е важно. Метформинът работи най-добре, когато не разчитате само на него. Храненето има значение. Движението има значение. Сънят има значение. Ако тези неща липсват, дори най-доброто лекарство няма да даде максимален ефект. Ако това видео ти беше полезно, най-вероятно има още неща, които не знаеш за лекарствата, които се изписват всеки ден. И точно за това е този канал. Тук говорим ясно, честно и научно обосновано. Преди да приключим, искаме да направим едно малко напомняне. Не забравяйте, че каналът се държи от медицински специалисти и искаме да ви насърчим да задавате своите въпроси под видеята. Същото важи и ако искате да направим видеоклип на тема по ваш избор. Благодарим ви, че останахте до края. Ако съдържанието ви е харесало, моля абонирайте се. Така ни помагате изключително много. Благодарим ви и до скоро!